Здравейте хора, аз съм Андрофишинг. Днес ще ви представя, ще връзваме кукичка. Ще ви показвам как се връзва кукичка. Това е едно много яко нещо, помагателно. Доста помага. Ето, цък и режеш кордата. Разбирате ли? Днес си го купих. Доста полезно нещо. Днес се направих направих си 4 едни и същи корди. Нали, подрязах ги еднакво по еднаква дължина. Завързване и ги вързах с изолер. Направих си 3 такива по 4. Ето, може да видите 4. Да. И да започваме. Така, хора, ето, взимате кукичката и правите ето така. Нали, с едното да сочи насам. Фащате другия край. Ето така, по този начин. И го слагате в противоположната страна. Значи единия край да сочи насам, а другият на другата страна. Така. Взимате това от тази страна, от където сложихте задното крайче. Така. Нали? Фащате го, ето ви кукичката и почваме да навиваме. Изнете малко за, нали, не се вижда много хубаво. Нали, навиваме, ето, да ви покажа, че навивам. Навиваме примерно 15 пъти най-много. И спираме до тук. Така, държим това да не го изпуснем. И фащате този край. И дърпате. Дърпате. Някои могат с зъби, аз примерно с зъби го правя. Така, дърпате го. Така, дърпате. Ето, като го дръпнете нацяло, вижте какво става. Така, и с този край другият. Фащате го него с зъби пак. Фащате кукичката с другата ръка. И с другата ръка държите по-дългия край. И дърпате малко, за да се стегне. И, нали, един приятел ми предложи това. Нали, това е много удобно нещо. Фащате ето така. И го късате. Ето, по този начин. И ето ви вързана кукичка. Ето. Толкова е лесно. Да. Благодаря, че гледахте, хора. Не забравяйте да се абонирате, да дадете лайк. Чао и до нови срещи.